stream for me, Bozak Horde, Dying Cloud, ah, Chaka Mitchell, Banda Blaze, We Are Fucked. No, you're fucked, so you're platinum on a GTR. Shut up. Shut your joiner, yes! You're platinum on a GTR. Blizzite. Shubuminum. Use the elevator. Всички знаем какво да правим на Боза Хорда, нали? А сега първата мисия всеки я знае. Някой да отвори сията на Пиошо. Машете... Сега... Сега знаете къде да отидем. Следвайте ме. Следвате ли ме? Чочо, следвай ме. Аз сега не знае къде да отидем. Аз дефюзвам, вие ме пазите. Но първо... Трябва да минем първия рунд. Фак, аз паднах. Аз чочо. А сега не, да скачим, просто да скачим от колата. От колата е по-лесно. Окей, аз. Значи първо трябва да убием тези, аз ще седа до бомбата. Хора, пазете, не мога ви. Чакай първо трябва да убием. Чакай се да забравя, спуснах пенелчето, че не съм ги. Много обичам, когато им реже главите. Я? Чоп, дали смесикът някакъв изрод? Чоп, дали смесикът ко? Смесикът Юс. You laugh like you're on steroids. What? A single human posted. Opa, pop, knock, knock. Not! A single show, guys. Купи Dying Cloud. Днеск. Чакам TikTok. What? That's what it fucking says. Дай гай, Олиле. А, аз и забравих да ти кажа нещо, но на мен ще ми купат комп скоро. Ама единствените игри, единствените три игри, които играят напоследък са Paladins, Overwatch и Minecraft на PC-то. Компютър! Аз искам... Хора, аз искам да си взема GTA за PC, ама по принцип е доста тежка игра. Чакай, да, идваш ли? Аз не знам да... Аз искам да купя GTA за PC, ама се страхувам, защото не знам дали компютъра ми е достатъчно силен. Защото тя си е... Но това тя си е тежка игра. И затова се страхувам. Убийте, само един остава. Убийте го. Още се чуда дали си купя... Това се още дали си... Еми, а се не взимай метките, трябва да вземеш метките, ара да вземе метките. Взех метките. Отворих машета тук. Значи, хора пазе, първо трябва да мине долу рук и вие ме пазите, а се не какво става? Шабдаре, вземи меткит от тук. Чо-чо! Вземи метки и ти си вземи машетето. Човек, къде е метките? Ето го! Това за какво служи, как се използва?
стрелкичка и ще хилне. Долната стрелкичка и ще хилне. О, не. Земи, и си вземи милитари машетето, вземи си милитари машетето. Ще вземи го. Окей, а Сене, нали си? Значи имаш една на тъпа история, играхме с Сене. А Сенка, още тук е се съсна. Не хора, толкова съм влечен, съм играл играта от толкова време. Разбрал как се сменят оръжията. Задържаш дясната стрелка. Да. Много сте тъпи. Много сте тъпи. Окей, хора, пазете ме, хора, пазете ме! Пазете! Са! Run for your life! Значи, Чочо, ти си по средата, а Сене от ляво, аз съм от дясно, а Сене от дясно, аз съм от ляво. А да, да е обратното, върваш така. Значи, Чавдаре, ти отиваш на, за по средата, за първата. Окей? Отиваш за първата, а Сене трябва да си на другата страна. Добре, аз правя първата. Опа. Давай, аз си. Чавдаре, давай! Арсене, ако умреш, ако... Бързо, бързо, бързо! Това защо го направи това, братя ми е за... Камене! Са, идва паркура, идва паркура, хора, идва паркура! Мале, как мразя тъпия паркур, бе! Да, той е много труден, той е много труден. Значи сега всички трябва да застанем на едно място. На оранжево от всички трябва да застанем. Хора, лате, бързо! Хора! Това вече, това не е кой го вземе, това трябва са абсолютно всички. А сега се кача, бе! Паркур! Всички просто рънваме. Паркур. Значи, хора, вярвайте в мен, аз играя тук най-отдавна и съм най-добър в паркур. Най-много в мен, вярвайте. Мин пак то контролер, Марко. Чавдаре, аре, играй, де! И ти си добър в паркур и ти играеш отдавна. А се не падай. Тома не трябва абсолютно всички. Не трябва всички, само един трябва да стига, аз стигам като луд. Хора, бързо. Не умирайте. Не трябва се бърта, помаш ли сами ти си има дъждата? Паднах. Окей, хора, значи трябва да си използваме медкитите. Не знам, ние никога не сме го свършвали това. Просто фоловаме чекпоинтите. Значи имам проблем. Ако фейлнем или го камбрирам, тук ще трябва да спирам. Дори да го фейлнем, пак ще трябва да спирам, защото... Кръвно съм тук. Аз тук спидрънвам. А, Максия, аз съм на... Проблема, че Макс не е един съм човечно. Хора, аз спидрънвам. Чочо, отиди да ревайнеш Асен. Ревайни Асен, Чочо. Няма да стигнем. О-о.
Възможно е. Значи, просто трябва да нападаме, окей? Добре, доста бързо. Добре, доста бързо. Трябва на хмите, как е още едно ще мога да направим. Бързо! Семе! Семе. Ама Макси, отново не е единствената надежда, аз фейлнах тук. Чалдар, е толкова ли си зле? Аз се не по-добър от теб. Не, че аз се не много добър. Не, че аз се не много добър. Това е гадно. Опа, добре, вече не слизи. Аре, последен път да се опитаме, моля! А се нещо, остава, спираш? И Макси, и не, и аз ще спирам. Отскоро нямам търпение да спра. Обаче хора, аз в понеделник и вторник няма мога да игра. Няма да мога да игра с вас. Защото ще помоля. Ама все пак нямам търпение красли.